госпожата по-английски се връща и му казва: сготвен си, имаш двойка на тест. Все едно си някаква мутра. Здравейте в подкаста на 32 училище. Аз съм Александър и днес ще обсъждаме темата как да съчетаем фитнесът, училище и работа. Днес съм поканил господин Иван Станков, учител по физика, и гостът ми Иво Тенев. Той се занимава активно с калистетика и е ученолюбив. Смятам, че е подходящ за темата, а учителят Иван Станков има дългогодишен опит в изучаването на физика и също така обича да тренира и има доста интересни истории, които ще разкаже. Да започнем с вас, господин. Може да се представите накратко? На 52 години съм. Преподавам физика от доста време. Не само физика и математика съм преподавал, информационни технологии. И когато има много психично натоварване, винаги съм разчитал на спорта. Това е много изненадващо, защото повечето хора казват, че спортът именно ги удалечава и ги разсейва от работата. Какво ще кажете по въпроса? Изисква се време, но времето тече времето относително и тече по различен начин, когато човек има добра организация, намира време за всичко. Въпросът е, че когато си организираш времето, става. Според вас, организацията, тя ли е главният проблем? Наистина или има други по-големи проблеми? И организацията, и мотивацията. Ако човек е мотивиран, ще стане в 5 сутринта, ще си тренира и пак има време да си научи. Но добре да речем, един човек има всичко, има мотивация, направила правилна организация, обаче все пак времето не му достига да съчетае всичко. Работа, училище, фитнес. Забелязвам, доста от моите съученици понякога пренебрегват едно от тези неща. Да речем, взимат фитнеса като приоритет, но в училище изобщо не се интересуват от оценките им. Не е такъв има, нали? Той е тотално различен. Но, господин, според вас, как да си формулирам въпрос? Какво мислите за тези ученици, които приоритизират едно нещо? Едно от тези трите? Правилно да е, грешно да е. Да. С всички положения е грешно, защото баланс трябва да се търси винаги, не само в учение в спорт. Всеки, който не си прави добре сметка на нещата, ще получи или някакви психични травми или физични травми, ако прекали с едното или с другото. Няма как. Защото... Господин, добре, да речем и трите са важни, но може ли да приоритизираме, да кажем, че едното е по-добро от другото? Да, за някои хора приоритет. Всеки си има различни приоритети, така е. И ако някой ученик смята, че целта му е да изглежда много така внушително като физика, ще наблегне на това, естествено. Но факт е, че трябва да развива всичко в себе си. Господин, също голям проблем, който виждаме, че когато някой ученик се опита да се съсредоточи в трите, той дава усилия еднакво, само че да речем госпожата по-английски се връща и му казва: сготвен си, имаш двойка на тест. Примерно. И той решава да се откаже заради лошия резултат. Или примерно в фитнеса нещо направи някаква контузия или днес не му е ден и много бързо се отказва. Не знам какво да кажа. Аз сега така не разбрах на отговора ми по въпроса, ако реално приоритизираме физиката ни на тялото пред оценките по физика, това влияе ли по лош начин дори на менталното ни здраве, защото така може да си каже човек, ученика: аз съм тъп, но тренирам. Все едно си някаква мутра. Нали ги знаете? Въпросът ми е: приоритета трябва ли да е фокусиран върху едно нещо или да е по-така разпределен? Аз мисля, че от само себе си се получават нещата, без много да се напъва човек и да се напряга, защото колко да тренираш и колко да учиш. Имаш 24 часа в денонощие. Това е един друг въпрос. Според вас, волюма, забравих думата на български, обема на трениране, според вас, окей ли да се тренира всеки ден, пример? Вредно ли е наистина? Какво точно бихте нарекли, че е претоварване? За съжаление, много млади хора пострадаха от прекалено претоварване.
Сега, зависи колко се претоварва човек. Ако го прави така, че да не е свръх натоварване на мускулите и на тялото, а просто се движи, просто е подвижен, това нищо не значи. Да. Ако се... Но сега другото нещо, което се сещам, е, че много хора, които не са тренирали изобщо и искат да започнат да тренират, изведнъж рязко започват и оттам идват доста от контузии. Само, че това е довода на доста от хората, които казват, че многото трениране е вредно. Обаче, ако колективно си тренирал през годините и си с натрупан опит, вече дали ще е пак вредно да превишаваш с тренировките? И доказваме там, мускулните групи трябва да имат време да се възстановят и така нататък. Той ще може да тренира различни мускулни групи, да ги редува. Най-малкото, поне за да си почиват, защото това си е физиология. Не може ти да изтощиш нещо. Ти като се прибереш вкъщи вече ли изтощен, едва ли ще ти е до... Нямаш сили повече, толкова. Сега аз искам да прекъсна, извинявай, господин. От колко години реално се занимавате с фитнес? От млад и сте продължили до сега? Или сте правили някакви паузи в периоди от живота ви? Не мога да кажа, че съм се занимавал толкова активно, чак толкова активно. Когато съм почувствал, че имам необходимост и нужда, съм го правил. Аз споделих, че като съм по време на следването си, имах много тежки изпити и това ме кара да... Значи, какво искате да внушите с този подкаст? Какво послание изпращате към хората? Че реално е възможно да се спортува, да се учи и да си следваш целите в живота. И вие сте жив пример за това, защото вие работите, в училище сте и тренирате. И имате доста добра... Добре, само искам да ви кажа, че хубаво е, аз не съм много запознат в детайли, но съм така чувал за школите на Питагор и от едно време, че там са били наистина много яки мъже. Тоест там, освен всичко друго, има и сериозна физическа подготовка. Ти за да влезеш в някоя школа, в която те обучават някакви науки, трябва да докажеш, че си здрав и силен. И така. Така че там се го съчетава. И щом в древността още се го съчетавали, значи и ние ще можем да го съчетаваме. Много интересно е, че тези неща не се споменават. Аз помня за първи път го научавам това от вас, няма да ви лъжа, че от Питагор има. Защото много неща не се споменават в учебните занятия и трябва човек да чете, да търси. Според вас това не трябва ли да се споменава в училище, че все пак ние сме бъдещето на България, както се казва. Да. Не трябва ли това да се знае? Да. Аз също го прочетох, но в интернет, който сега не мога да се доверя. Това не съм го проверил и сега просто се сетих, като го говорихте. Може би трябва да го проверим дали наистина е така и кой ли ще докаже, но вижте какви статуи има от едно време за хората, как са изглеждали. Между другото, те са изглеждали всички като атлети. Да, като тиеш в Италия, в музеите навсекъде. Всички са с изваяни тела, което означава, че нещата са били на първо място. Трябва организмът ти да е добре трениран и чак тогава да преминеш, ти имаш време и желание да се занимаваш с нещо. Да, някакси през годините това вярване се изгубва. Сега живеем в съвсем други условия, сега нещата са много лесно достъпни и това ни подвежда, че е лесно да тренираме, но всъщност не. Трябва да не случайно, зад мен съм изкарал този човек, Дейвид Гогинс. Неговите вярвания са, че когато си изморил на максимум, вече тялото ти казва, че трябва да спреш, че това са първите 40%, които си достигнал от капацитета на силите ти и че първи имаш още 60%, които да продължиш напред. И този човек, той чупи много рекорди. Бие рекордът за най-много набирания, нещо за 24 часа, което това е уникално постижение на набиранията. Това е едно от най-основните... Наистина много трудно упражнение да се повтаря многократно. Бяга някакви нечувани дистанции и всичко това го прави именно тази мисъл. Аз винаги съм знал, че ние сме това, което са нашите предци. Ако този човек, предците му са живели в условия, в които трябва да се справят с много тежки условия, значи той го може това. Дали ние, европейците, можем това да го постигнем, не знам.
защото човек като гледам, нали, предците му се развивали при много тежки условия, според мен. За да... Има логика в това, което казвате, да. Защото то се е натрупало с времето. Това е верно, господин. Тук искам и да вметна и аз сега. Ние говорим за фитнес във вашия живот, основно сте се занимавали като спорт с фитнес, доколкото знам с лека атлетика също. Да. Специално за калестениката, лостове, какво ви е мнението? Според вас трябва ли дори училището да инвестира малко или много в поставянето на такива уреди в двора, примерно да стимулира спортивните активности на учениците? Разочароващо е, че училище, което е, мисля, че е нещо от сорта на 2000 човека, нямаме никакви лостове. Винаги, когато има нещо на разположение, всеки ще го пробва най-малкото от любопитство, да види какво е, да опита, пък може да се окаже, че му харесва. Така че като го има, със сигурност е плюс. Стига да се намерят, нали, да се намери място. Нали, средства понякога се намират, някога в центъра на София трудно намериш и място даже за нещо такова, защото за фитнес си трябва повече пространство. Не можеш да наблъскаш всичките уреди един в друг и да си пречат хората. Трябва да има пространство. За това също трябва да се помисли. По-добре един или два уреда по-много функционални, отколкото много и нищо. Да бъде като цяло. Да. Но хубаво е да има, да. Аз бих подкрепил такава инициатива, бих помогнал, ако с нещо може да се помогне и така. На мен сте, че реално би помогнало на учениците. Много бих се радвал да има нещо такова. Разбирам. Най-малкото, защото това е важно. Това е важно за съвременния начин на живот. Движението всъщност е най-важно. Господин, според вас, за лостовете хубаво разбрахме. Има някакви училища, които имат цели вградени фитнес. Също така, Клубни басейни също така имат. Да. Писти направени, има училища, не критикувам нашето в никакъв случай. Да, ще поделя с нашето. Да, особено. Да, се поделя с нашето училище, все пак има някакви програми за трениране, виждам има таеквондо, има договори с зали по таеквондо, карац, сега не знам точно какви са спортовете, но щеше да е хубаво да имаме поне един вграден фитнес. За такова голямо училище мисля, че ще да е много добре. Въпреки това, спортивният замисъл го има, направи се ремонт на малкия двор в училището, очертани се игрища много добре, но все пак някои училища, университети разполагат дори с плувни басейни. Мисля, че малко повече инвестиция би била полезна. За качеството на това игрище. Няма да те лъжа. Сега, това е друг въпрос, няма значение, но въпросът е... доста важно значение качество. Сега, ако ми разрешите да се вмъкна, мечтите са едно, реалностите са друго. Аз, откакто съм в сферата на образованието, училищните дейности са винаги били недофинансирани. Тоест парите не стигат за най-основни неща. Нали, хубаво е човек да мечтае, хубаво е да имаме желание, но все пак в един голям град като София има много спортни зали. Има къде да се играе. Съгласете се, че не може да имаме всичко в училище и не е нужно. Това е факт. Да. Но рано в миналото, примерно са имали читалище, там са комбинирали всичко. Що и сега да не е така в училище. Да, това ще е хубава опция да си сместиш времето, да е по-продуктивно. Да не губиш време. Тук имаш зала, отиваш, спортуваш, прибираш се. Да, добре. Да, запазвам много. Да, спестява време, вместо да ходиш от точка А до точка Б, което ти отнема час-два. Съгласен съм, но такива са реалностите за момента. Приемаме ги такива, които са. Може пък и да стане някой ден. Не пречи човек да, когато има желание, всъщност се намират и средства, намира се и място, всичко се намира. Дори в много малък апартамент може човек да си оборудва място за спортуване и пак да спортува. Така. И това не би трябвало да е проблем. Друг въпрос, който искам да питам господин, хубаво с ученето разбрахме, но работата, тя повече ли консумира енергия? По-трудно ли да се съчетае с тренирането? Работата си е работа и ти, като имаш конкретни задачи, трябва да ги свършиш и ги свършваш. И когато свършат, и когато е възможно, отиваш и тренираш. Няма как, когато си на работа, да си кажеш, сега аз бих мечтал за такава работа, в която да кажа, вижте сега, мога да си позволя да отида да потренирам малко, после ще продължа работа.
Нали, дай Боже, чувам, че в много офиси по света, в големи компании, дори могат да си го позволят това. Но това са все хора, които работят творчески професии и там не е толкова проблем да се откъсна от работата. Аз не мога по време на час да кажа, сега, точно сега ми се ходи на лостовете. Сега на лежанка. Сега ще отида на лостовете, малко ще потренирам и изчакайте ме тук, нали? Вие почакайте. Не става. Като има ангажименти, ги свършваш. Да, за финансирането това вече е друг въпрос. Ще го обсъждаме с господин Когато- Сотиров, нали така? Когато Ще има човек следващ подкаст с господин Сотиров. Гледайте. Поздрави на господин Сотиров, ако гледа предаването. Да, така. Много поздрави, господине. Вие сте следващия на това място. Да, господин, чакаме ви. Но като цяло, мисля, че това беше от подкаста. Мисля, че всичко го обсъдихме доста добре. благодаря, че ме поканихте и че ви е важно Аз моето се радвам, че мнение. дойдохте. И аз благодаря за поканата. Наистина го оценявам. Няма проблем, бати. Добре. Ами, това е господин. Това е господин.